Планетата, чиято ретроградност е най-много дискутирана, е тази на Меркурий. Това е така, защото планетата е ретроградна около 3 пъти годишно за кратък период от време. По този начин всеки от нас има възможност да забележи по-дребните недоразумения, които се случват. Те дразнят като трънче, което хем е малко, но създава дискомфорт. Проявленията са на ежедневно и битово ниво и никак не е трудно да забележим, че нещо се обърква и ни ангажира най-малко по 2 пъти. Така ретроградният Меркурий става лесно разпознаваем и приет, защото участва активно в рутинните дейности на всеки от нас. Меркурий управлява близнаците и девата, затова и на тях ретроградният Меркурий влияе най-силно. Разбира се, това важи и за хората с лични планети в тези знаци. Ретроградният Меркурий влияе на всеки човек в зависимост колко изявен е в личната му карта и сферите от живота, които персонално при него управлява. В август месец Меркурий ще бъде ретрограден от 5 до 29 август. Той става ретрограден в Дева, а след 15 август се връща в Лъв. Най-силно се усеща енергията в началото и в края на всяка ретроградност. Стационарните дни преди да стане ретрограден или когато тръгва директен, бележат дати, през които обичайно се случва нещо важно. Това важи в огромна степен за близнаци и дева или хора с асцендент и луна в тези знаци. Общо валидните правила на ретроградния Меркурий се отнасят към всички. Тъй като той управлява автомобилите, пътуванията, мобилните телефони, договори, компютри, писане, издаване, всякакъв род комуникация и новини, всички тези неща през ретроградния период търпят застой. Изобщо не е добра идея да планирате сватба, покупка на автомобил или телефон, да подписвате важни документи и стартирате нови проекти. След края на ретроградната фаза ще си промените мнението. Покупките ще се окажат зле работещи или най-малкото няма вече да ви харесват. Новите хора, които влизат в живота ни, често не остават задълго и могат да се появят при следващата ретроградност. Често срещано явление е да се натъкнете на стари познати, да изплуват отдавна забравени казуси, които се налага да разрешим по нов начин. Периода на всяка ретроградност е добър да ревизираме и редактираме нещата. Ако сме сключили договор, например, следващата ретроградност на Меркурий, нищо чудно да ни изненада с внезапни промени по него и недоразумения. От 5 до 12 август трябва да внимаваме за грешно изпратена кореспонденция, да не бъдем заядливи и язвителни към другите. Съвсем нормално е да получим известия, които може да ощетяват джоба ни. Не купувайте предмети на изкуството. Когато Меркурий се върне в Лъв, не драматизирайте излишно, ако се наложи да обсъждате лични въпроси. Пазете се от крайни становища, приемайте и друго мнение, но не предприемайте нищо важно. Възможно е да бъдем подтиквани от импулсивност, което не е в наша полза. След 15-ти, първата седмица, имайте предвид, че преценката ще бъде замъглена без обективен поглед над нещата.